Здравейте, аз съм Поли Владимирова, а днес се намираме в село Калояново на писта Дракон, където се провежда ежегодния Opel събор. Останете с нас, за да проследим събитието. Opel е германска фирма за производство на автомобили. Компанията е създадена на 21 януари 1863 година и започва производство на автомобили през 1899. Един любопитен и съвсем немаловажен детайл от богатата фирмена история е, че фактът, че някъде към средата на 1920 година Opel става първият производител в света, който създава сервизна мрежа за обслужване на своите автомобили на територията на цялата страна. В наши дни автомобилите Opel са с едни от най-масовите и достъпни модели. Тези автомобили са оставили много история и имат многобройни фенове по цял свят. На днешното мероприятие са се събрали българските привърженици на марката. Програмата е много разнообразна и включва редица надпревари. Какво е по-различното от миналогодишния събор? Особено сме щастливи, защото след 2 години в експерименти, които проведохме с събор есента, решихме да се върнем в топлото време и съответно решихме да направим малко по-големи промени по програмата на провеждане на събора, за да може да има повече каране и премахнахме класовете на състезанията и взимаме предвид само квалификационни времена. Всички автомобили карат с квалификационни времена и след което се разделят на 3 класа по признака на време по 10 автомобила. След което карат в сесии по 10 минути отново. Тези сесии излъчват финалисти, които са 5 човека, които 5 човека вече карат в една последна сесия, която определя призьорите и двамата, които просто няма да им стигне доброто представяне, за да бъдат наградени. В високия клас автомобили, тези, които са модифицирани, там нещата са малко по-различни, защото финалистите се състезават по правилата на World Touring Championship Car, които са последните 6, които остават, тръгват от летящ старт в стартова решетка, карат първи манш 6 обиколки, след което победителя, втория, третия, четвъртия, 5, 6 стартират в обратен ред, за да могат да излъчат крайно класиране по точки. Няма ли да си пречат, когато бъдат в решетка автомобилите? Значи тези автомобили, които ще бъдат в този клас суперспорт, те всъщност това са най-опитните пилоти, тези, които са най-бързи и те имат достатъчно инстинкт за самосъхранение, толерантни са и в крайна сметка тук сме дошли да се забавляваме, така че общо взето нещата са премерени. Иначе винаги е възможно да се случи нещо, но в крайна сметка те знаят това. Колко човека до момента са дали заявка за участие в надпреварите днес? Значи, мисля, че до момента са някъде около 60 автомобила. Този е 7-ми събор и аз мисля, че това е най-посещаваният събор до момента. Продължаваме да работим. Ще ни кажете ли, има ли известни имена сред пилотите, които ще се включват в надпреварите? Те са известни в нашите среди. Това са Васил Тодоров, Владо Николов, Чингаров, Ваньо Цвятков. Така че достатъчно хора има. Всички, които са най-добри, са тук. За първи път ли провеждате Opel събора на писта Дракон или това е традиция за събора? 7-ма поредна година провеждаме събора тук, но за първа година го правим на новата конфигурация на трасето. Ние изчакахме умишлено да бъде готово, за да може да проведеме състезанието с новия асфалт и новите завои. Разчитаме на собственика на пистата да прави подобрения, защото това ни задължава ние да правим много повече за организацията и съответно да правим по-интересни мероприятия. И в този ред на мисли надявам се да продължим да работим заедно, а и алтернативите не са много големи в България. В колко класа ще се състезават автомобилите в драг състезанието? Предвидели сме 5 класа. Дизел до 1.8, 2000 кубика, това са така наречените NETA и HEV мотори, ще има хиксета и модифицирани, които вече са много улекотени. Ние винаги имаме там леки коментари, защото при Opel мощностите и модификациите са много различни. И затова търсиме винаги диалог с пилотите, така че и тази година ще го наредиме, за да бъде всичко както трябва. Завладяваща е емоцията на подобни събори. Всички фенове на марката споделят своите впечатления и характеристиките на автомобилите си. Най-запалените правят промени по двигател, ходова част, външен вид и изобщо всякакви подобрения според вкуса на собственика. Разкажи ми малко от кога
ползваш тази кола и какви са модификациите, които са направени по нея? Колата карам от 2009 започнах, като беше абсолютно стоков автомобил и с времето променях нещата и стигнах до момент, в който вече почти няма нещо оригинално по автомобила. Олекотяването, всички елементи са от карбон. Всичко, което тежи е изкарано от автомобила, за да може центъра на тежестта да е по-ниско. В завоя да стои колата по-добре просто. Ще ни кажеш ли с какви гуми караш? Те са гуми слик, тип слик. Отзад съм с полуслик. Но така от температурата в момента доволен съм. Гумите държат. Може би повече мощност ми трябва, но по-нататък. Къде се намираш в класирането? В момента съм с четвърто време, ако не се лъжа. Конкуренцията е много сериозна, момчетата са много добре подготвени и автомобилите като състезатели така са много, много добри момчетата и в класирането на първите 4-5 коли сме в рамките на 2 секунди, което си говори само за себе си. Какъв е двигателят на колата? 2000 кубика, но има също доста модификации по него. Завишена му малко мощността, но иска още, прямо това, което чувствам аз, липсва още няколко конски сили. А до момента колко са? Предполагам около 170 коничи. Не съм замервал до сега колата. А харесва ли ти новия асфалт? Да, значи доволни сме, много хубави завои са получили, майсторски завои. Супер, браво на собственици на пистата, момчетата напредват и те бавно, но славно. За коя година си на Opel Sabor? Седмо, от началото. До сега не съм пропускал. Каква е разликата от усещането в колата и когато наблюдаваш отвън? Не знам, в колата чувството е съвсем друго. Адреналина повече. Идва завоя, трябва да правиш нещо, да го вземеш. Спираш ли, ще завиваш ли? Това е по принцип, аз участвам за развлечения, така да се каже. Нямам някакви големи спортни амбиции. Идвам да се разтоваря. Това ми е целта. Ти от кога си фен на автомобилния спорт? От много малък. Още бях дете, когато Илия Чубриков съм го гледал по планинските състезания и съм се възхищавал на един такъв голям български състезател. От тогава, това са 80-те години. Идва време за малко почивка от скорости. Играта е за публиката и е наречена Радио във Варел. Късметливите, изтеглени да се включат в надпреварата, имат уникалния шанс да спечелят чисто ново CD. Дори и жени и деца се борят за голямата награда. Всеки участник има право на 3 хвърляния във Варела. Изобщо не е лесно, но има и такива, които се справят добре с точността и радиото попада в избраната цел. Двамата участници с еднакъв брой точки се изправят един срещу друг. Приключихме, имаме победител. Въпрос. Стефан Кърчев спечели чисто ново CD специално от състезанието с хвърляне на кастофони. Как се чувстваш? Идеално. И хубаво е да има много повече мероприятия, защото просто народът е затъжен за такива работи. Как реши да дойдеш днес тук? От много време се приготвяме за тук, защото имаме и сервис и магазин. И направихме една кола, даже и колата състезала, номер 330 Корса. Добре се представихме, идеално, доволни сме, просто. Между другото спечелихме и наградки, нали така? Награда, живи здраве. Много съм доволен, добро организирани. Трудно ли беше да оцелиш Варела? В това си нещо иска и късмет. Най-вече, защото ние сме професионалисти по тази работа, обаче и късмета беше на моя страна. Опелманиаците се включват в надпреварите и нетърпеливо очакват стартовете си. Спид атака е една много забавна дисциплина. В квалификациите участват по 5 автомобила в една сесия в рамките на 10 минути. Автомобилите, дали квалификационно време от първия кръг, се разделят на 3 класа по 10 автомобила. Клас Суперспорт, клас Спорт и клас 3. В момента виждаме остра битка
по трасето на обновената и допълнена писта Дракон край село Калояново. Видяхте летящ старт, като отново класирането ще бъде по време. Със сигурност всеки един от състезателите дава най-доброто, на което е способен. Още повече, че от тях мнозина имаха възможност да направят малко повече обиколки, а виждаме по трасето един състезател, който със своя автомобил се движи прекалено бавно. Явно имаме проблем. По всяка вероятност маршалите ще развеят жълтия флаг за внимание и по този начин състезанието ще премине в по-неглиже темпо, поне що се касае до този, разбира се, старт. И така продължават 10 минути в движение, докато се определи челната тройка. Виждаме много сериозна битка по трасето, като се надявам, че някой от тях ще направи още по-добри обиколки. Това е целта на финалите и ще разберем подреждането на първите трима в стрит финали, които ще бъдат наградени след края на надпреварата. Призовавам останалите участници в следващата серия клас спорт финали да се явят 304 номер Николай Иванов, следван от 334 Анатолий Георгиев, 348 Добромир Темишки, 370 Кристиян Сандов, 366 Тодор Тодоров и 313 Георги Казаков. И имаме възможност да наблюдаваме надпреварата. Току-що видяхме изпуснат завой. По трасето мантрата не я виждам, отново е извън трасето. Само трима състезатели продължават напред. Надпреварата тук е въпрос само на разпределение на първо, второ и трето място, след като имаме един предварително отпаднал участник. В крайна сметка битката с секундите продължава до последните метри, до последната обиколка. Правилата са ясни, 10 минути. На тези 10 минути, който направи най-добра обиколка, той е шампион. А след него, разбира се, втори и трети. И така, дами и господа, продължаваме да наблюдаваме с интерес финала при автомобилите с най-малка мощност, уличните бойци. Най-добро време Николай Иванов с номер 304, 1:19:076 стотни. А най-слабото на Георги Казаков 1 минута 20 секунди 424 стотни, което в рамките на по-малко от секунда, така че ще има много интересна битка още в следващия, разбира се, старт. И вече се устремяваме към финал. 10 минути изминаха. Имаме финал за състезателят от 324 номер Аднан Анък, следван от 316 Пламен Денчев. Аднан Анък стартира от първа позиция преди финала с номер 324. Той имаше най-добра обиколка 1 минута 23 секунди 788 стотни. Така че нямаме изненада, който стартира от първа позиция, защития финал за предпоследния участник в серията. И очакваме всеки момент от трасето да излезе и авариралият автомобил. След като приключи квалификацията и игрите за публиката, е време да проследим финалите в трите класа. Останете с нас, за да проследим надпреварата. Дами и господа, насочвам вашето внимание в клас спорт финали. Тук що стартира Николай Иванов с номер 304. Най-добро време до сега, най-добра обиколка 1 минута 19 секунди 76 стотни. Това е вторият по сила клас. 334 номер Анатолий Георгиев 1:19:143 стотни. Много близка разлика. С номер 348 Добромир Темишки 1:19:165. Също много близка разлика. Битка между тримата. Номер 4 370 номер състезателен Кристиян Сандов. На пета позиция тръгва Тодор Тодоров с 366 състезателен номер от Бургас 1:19:636. Старт за Кристиян Сандов 370 стартов номер. И Тодор Тодоров с 366 стартов номер.
Още един автомобил по трасето се движи много бавно. Едва сега успя Астрата да отлепи. Но вече имаме битка по трасето, говорим за най-бърза обиколка, така че дори в началото да има някакви проблеми, може да се оправи с течение на времето двигателя, както в случая виждаме. 10 минути и ще разберем кой ще бъде победител. Най-добра обиколка. Общо взето изравнени сили, така че наистина имаме много сериозна надпревара и както сами се досещате, никой не е склонен да отстъпи първото място. И така, Суперспорт, последния клас, кои да се явят. Номер 387 Владислав Михайлов да се яви на брифинг. Номер 353 Васил Тодоров да се яви на брифинг. 392 Ваньо Цвятков да се яви на брифинг. 323 Владимир Николов присъдиите тук на брифинг. Номер 75 Димитър Чингаров да се яви на брифинг и Станислав Стойнов, за да се разберат правилата и да се уточнят задължителните елементи, по които ще премине финалът при най-мощните автомобили. Заповядайте на брифинг, да не губим време, докато в момента наблюдаваме финал на клас спорт. Тази година правилата са много по-истински за всеки един участник. Не е необходимо да се стига до изпреварване или до италианско преследване, както беше миналата година. В момента всеки един състезател разчита на собствените възможности и на тези на автомобила. Тоест, който даде най-бърза обиколка, след замерването се разбира кой ще бъде и новият шампион и неговите подгласници. Тук основното правило, което важи за най-добро време, е да се ползва идеалната крива и влизането в завой по стереотипа на Формула 1, т.е. да се следва най-добрата траектория, за да се съкращава всяка една секунда или стотна от секундата и по този начин да се намалява всяка една обиколка, да се скъсява времето, което наистина е нещо достойно за всеки един пилот. Да успява сам да определя мястото си, без да се сърди на никой и никой да не му пречи, както в други състезания, когато може да се стигне до задминавания или дори до сблъсъци. Продължаваме да наблюдаваме най-добрият пилот с номер 304 Николай Иванов, който в квалификацията даде време 1 минута 19 секунди и 76 стотни. В оспорвана битка с номер 334 Анатолий Георгиев, който има 1.19.143. По всяка вероятност и Добромир Темишки с 348 номер ще се намеси в надпреварата за разпределянето на медалите. Очаквам, разбира се, и другите участници в челната шестица да продължават със същото темпо, защото виждам, че в рамките на стотни от секундата е подреждането при пилотите в клас спорт. Виждаме най-вече на правите как се движат автомобилите с каква скорост и по този начин може да разберем кой автомобил се държи много добре. Предупреждение жълт флаг за гуми на трасето, което е опасност, така че състезателният автомобил Тигра видяхте как намали. Отново навсякъде по трасето маршалите развяват жълт флаг, опасност на пътя. Току-що тя е премахната, тази опасност. Вече можем да махнем жълтите флагове, което означава, че трасето е чисто. Свалят се жълтите флагове и продължаваме. В момента корсата от Бургас мина покрай проблемните моменти на трасето. И така, в този момент виждаме заключителните обиколки в клас спорт. Отново максимални усилия от страна на пилотите, които днес наистина имаха възможност да карат и то на пълна газ. Повече от 20 минути, което е твърде добре за удължената и разширена писта Дракон. Продължават усилията за последните метри и битки с секундата.
очакваме всеки момент да се приближим към финала на клас спорт. 3 минути ни делят от финала, което означава, че всеки един от състезателите, който е добър майстор, загрял е гумите, вече е научил почти наизуст трасето, може да направи най-добра обиколка, да подобри класирането си и да застане на място, по-добро място от това, което е дал на квалификациите. Отново виждаме преодоляване на завой с леко натискане педала на спирачката и отново газ. Това е когато се изисква майсторско управление в даден шикан, за да се избегне действието на центровежните сили, за да не се стигне до неприятно завъртане в последните обиколки в клас спорт. Надявам се след малко при майсторите в суперспорт клас да стигнем до по-голяма атракция, защото пилотите ще имат възможност поне 2 пъти да покажат майсторството тук на тази писта. Оформя се една тройка състезатели. Тук се влиза в остър двубой в завоя. Може да се стигне до неприятен инцидент. Обикновено трябва да се гледа и да се дава път на автомобила, който застига даден състезател. Това го изисква правилникът, но така или иначе джентълменството е въпрос на усещане и на поглеждане в огледалото за обратно виждане от време на време, особено на дългите прави, защото всяка една следваща атака се осъществява в завой, както и в случая наблюдаваме битката между два автомобила, отново опит за изпреварване и отново видяхме захапване, два автомобила един до друг. Отново опит за изпреварване от външна страна с атака отвътре. Не се получи и този път. Водят страхотна битка помежду си. И отново на правата да видим кой ще е по-бърз и тук как ще влезат в серпентината. Много опасно е за двата автомобила. Много добро шофиране. Финал имаме за клас спорт. Останете с нас и след прекъсването с 7-я национален Opel събор. Ще проследим стартовете в решетка на най-високия клас и драк над преварата.